Скъпи гости, уважаеми съграждани! Днес се събрахме тук, за да отдадем почет на един от най-великите герои в историята на България – Васил Левски. Преди 151 години на този ден той беше обесен заради своята непоколебима вяра в свободата и независимостта на нашия народ. Думите не могат да изразят достатъчно възхищението към този изключителен човек, който се превърна в символ на борбата за национално освобождение. Неговата смелост, решителност и саможертва остават вечен пример за нас всички. Днес, докато споменаваме Васил Левски, нека си припомним не само неговата жертва, но и идеалите, за които той се бореше. Нека се вдъхновим от неговия стремеж към правда и свобода и да продължим неговата борба за просвета, справедливост и единство на българския народ. Нека този ден да бъде не само ден за съжаление, но и за възхваляне на духа и идеалите на Васил Левски. Нека го почетем с нашия постоянен стремеж към по-добро и по-справедливо общество. Поклон пред паметта на апостола на българската свобода. В този тъжен ден искаме да благодарим за присъствието на Негово екселенции господину Желко Йовичу, амбасадор у Република Сърбия у Република Бугарской. Недялко Илиев, първи секретар в посолството на Република България в Сърбия. Петър Данов, консул в Генералното консулство на Република България в Ниш. Иван Бошнак, държавни секретар у Министерство за людска и манинска права и друштвени диалог. Младен Маринов, народен представител в 49-то Народно събрание на Република България от парламентарната група на ГЕРБ СДС. Юлиан Леков, управител на София област. Демо Бериша, специални съветник Томислава Жигманова, министър за людска и манинска права и друштвени диалог. Драгана Тончич, председница Скупщина града Пирота. Представители на Трейс Сърбия. Слово в памет на делото и личността на Васил Левски ще произнесе господин Владиса Димитров, кмет на община Цариброд. Уважаеми дами и господа, уважаеми гости на Цариброд, днес, скъпи деца, съграждани, днес се навършват 151 години от трагичната гибел на Васил Левски. И честа на Левски е живял 13 000 дни. За тези дни Левски преобърнал времето, изтръгнал народа от робската апатия, дал на историята нов век, а на държавата предначертание. Написал с личната си съдба националния ни епос и заживя паметта на поколенията като апостола на българската свобода. Той е нашия застъпник пред времето и нашия съдник пред историята. Говорим за апостола не по задължение, а за да си припомним заветите му. И днешният, и утрешният ден имат същата нужда от идеите на държавника, на човека Васил Левски. Те няма да бъдат забравени. Българите сме народ, който помни доброто. Като каза самият апостол, всеки каквото заслужи, то не му се изгубва. Мечтата на апостола да бъдем равни на другите европейски народи може да има своите конкретни измерения. Трябва да работим неуморно и отговорно, да подкрепим подготвените, можещите, знаещите. Предстои ни много работа. Време за губене няма. Затова ще си позволя да цитирам думите на Васил Левски. Следователно трябва бързане, защото много не сме приготвени, а хората няма да ни чакат. Свободата винаги е била от съществено значение за всеки човек, народ.
Днес живеем привидно свободно. Починяваме се на времето, тенденциите, модата. Забравили сме истинските ценности в живота. Свободата пък е застрашена навсякъде по света. Войните избухват и сякаш ще се разрастват и се налага въпроса какво можем да направим ние, обикновените хора. Какво можем да направим ние, малките, една трохичка в този свят? Можем да говорим за мощните, за големите сили, за геополитика. Можем като жабата да дигнем крак с конете, но така само ще останем без нищо. Затова трябват дела. Трябва да обичаме себе си, нашия град. Да уважаваме това, което години наред е създавано. Да подобряваме, да се обединяваме. Да се трудим, да творим, да се уважаваме взаимно. Да се уважаваме без значение на национална принадлежност, партия, убеждения. Да предлагаме идеи за по-добър живот, за благодействие. Няма по-подходящ ден от днешния да се речем. Дела трябва, братя, не думи. Поклон пред апостола на свободата. Давам думата на господин Петър Данов, консул в Генералното консулство на Република България в Ниш. Уважаеми господин Димитров, уважаеми господин Джуров, гости от България и Сърбия, скъпи сънародници, граждани на Цариброд. Васил Левски, апостол, е останал жив в паметта на народа си и е дълбоко обичан. Той се е превърнал в идеал за българския народ, черпейки сили и вдъхновение от огромната си любов към България и мечтата да я види свободна. Той се бе посветил на своя народ, на делото за свобода, със съзнанието, че рано или късно живота му ще бъде поискан. Така се е и случило. Българският свещеник, доведен да чуе изповедта на дякона и да му даде последно свето причастие, опита: кажи си греховете, синко. А Левски му заявява: пред Бога и свободата грехове не съм сторил, а пред пашите, чурбаджиите и владиците много. Много и премного съгрешения съм направил, но нека тия ми съгрешения останат непростени. За нещо отче те моля, като ви попита някой за дякон Левски, кажете му, че той дякона за българската свобода загина. Той вяра в един свят, чуш на омраза и тиранство. Неговите идеи за свобода, за чиста и свята република надхвърлят границите на България. Не случайно Антонио Таяни в Брюксел пред Бара Лефа му в посолство казва: Васил Левски е европейски герой, лично сравнима с най-чистите, най-светли и прозорливи световни умове. По света има над 20 паметника на Васил Левски, един от тях е тук в Цариброд, с което трябва да се гордеете, а в България са над 130. Васил Левски става символ на всичко чисто и демократично българското историческо развитие. Неговото име завинаги ще остане символ на победимия български дух и готовност за саможертва. След героичната си гибел се превръща в емблема на всичко чисто и демократично и целокупно в развитието на българската история. Поклон до земята! Поздравителен адрес от ректора на УНСС, професор доктор Димитър Димитров, ще прочете доцент Тодорка Кинева. Извинявайте. Уважаеми господин Димитров, уважаеми граждани на община Цариброд, уважаеми гости, от името на академичното ръководство на Университета за национално и световно стопанство и лично от мое име, най-сърдечно ви благодаря за поканата и възможността да станем част от възпоменателната церемония и заедно да отбележим 151 години от трагичната гибел на Васил Левски. Днес сме се събрали, за да почетем паметта на един велик българин, превърнал се в символ на една от основните човешки ценности – свободата. За да се преклоним пред един национален герой от нашата история, обединил българите при живе, продължаваш да прави това и днес. Това е повод да изразим признанието и своята почет към идеите, принципите, ценностите и делото на апостола на свободата. Неговата свята личност, съизмерима с най-светлите умове на човечеството, се превърна в непоклатимата основа на българската национална идентичност. А идеите му за свобода и независимост
за социална справедливост и народно обединение, за уважение към човешкото достоинство, независимо от етническа и религиозна принадлежност, прераснаха в непреходен идеал за подражание. Използвам случая да ви благодаря за ползотворното сътрудничество с община Цариброд и културно-информационния център в града и за подкрепата, която оказвате на младите хора и на образованието на местно ниво. Уверявам ви, че УНСС е широко отворен за да обучава желаящите млади българи от западните покрайнини. С най-добри чувства професор доктор Димитър Димитров, ректор на УНСС и главен секретар на съвета на ректорите на висшите училища в Република България. Следва спектакълът в памет на Васил Левски, който изпълняват ученици от гимназия Свети Кирил и Методий под ръководството на преподавателите по български език и литература Иван Андреевич и Мелисар Николов. Нашият идеал с революционния демократизъм, с качества на ненадминат организатор и стратег в национално-освободителната епоха, символ на непокорния и вечно търсещия човешки дух. Загърбил собственото си съществуване, за да се отдаде на идеята за чиста и свята република. Човеколюбецът изрекал великите слова: ако печеля, печеля за цял народ, ако изгубя, губя само мене си. С примера на саможертвата, човешнина и чистота. Такъв е образът на Левски, памета на българския народ. Във всяко българско сърце живее споменът за него, неуловимият дякон. Човекът с най-чиста душа. Личност, която е нравствена мярка за българите и пример за човешко съвършенство. Представите на всеки българин, той е урок по родолюбие, надежда и упование за всички жадуващи свобода българи. При Левски няма ярки контрасти, няма багри и светлосенки. Всичко е съвършено, просто и ясно. Едно невиждано човешко равновесие, което е присъщо само на великите личности. И днес той ни е нужен. Върви заедно с нас настоящето и бъдещето. Времето е в нас и ние сме във времето. На 19 февруари ние прекланяме глави пред паметника на Апостола, пред подвига и саможертвата на един от най-преданите и честни синове на България. Беден се родил, но сърца пораснал дяконът Васил. Имал глас на славей и орлов замах, над селцата родни спускал се без страх. Неговите думи вдигнали на крак, беден и заможен, старец и хлапак. Защитил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне бой за свобода. Криели го дебри, пещери, скали, пазили го хора, зверове, орли.
Ех, братле, расти ми, брзо порасти! Смелоста на Левски да добиеш ти! Девет години той скита се бездомен, без сън, без покой. Подвънкашност чужда и под име ново. И със сърце порасло и за кръст готово. И носи съзнание, крепа светлина, на робите слепи и в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки. Пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, кът за една ближна обща веселба, часът на която не беше известен. Изпитваше кой е сърцат, си реч честен, участник да стане в подвига свят. Всеки един слушател беше му и брат. Бъдещето тъмно, той гледаше ясно. Той любеше своето отечество красно. Тази заран младен, до вечера стар, от девет търговец, сега просяк дрипав. Кога беше нужно хром и сляп и клипав? Днес в селото глухо, утре в някой град, говореше тайно за ближни преврат, за бунт, за свобода, за смърта, за гробът и че време вече да възстане робът. Какво научи? Прегледах, но такъв не намерих. Ти гледа ли добре? Запомни ли хубаво? Около 25 годишен. Рус, сивоок, мършав, средна ръст и с черно сако. Иди на другия хан. Най-много гледай очите. Те са сиви. Много сиви. Разбрах, Алича уш. Васил Левски, отрекал се от всичко, посветил изцяло живота си на народа. Смъртта бе за него приятел и брат, зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно ръдие висеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше на дух, на огън. Душата си цяла лейше в едно слово и понякога чело си мръщеше сурово. И там се четеше и укор, и гняв, и душа опорна, и железен нрав. Никому не се надявайте! Ако не сме способни да се освободим сами, то значи, че не сме достойни да имаме господар. Кой ти ни освободи, той ще направи това, за да ни почини отново в робство. Бай, Василе, когато се освободи България, кого ще си турим цар? Ако се бием с турците само за цар, то сме глупци. Сега си имаме султан. Нам трябва не господар, а свобода и човешко равенство. Ами ти каква служба ще вземеш тогава? Зерпаат ще най-първа служба. Никаква. Ще ида от други поробени народи да правя това, което правя тук сега. Голяма е любовта на народа. Всички го гледа с глави очи и полагат грижи и усилия да не попадне в вражи ръце. Но намира се предател, който в края на декември 1872 година го предава. След кратка неравна борба, един срещу 16 Левски бива заловен. Дълго Левски е разпитван, но той не издава никого. Държи се смело, смайва турските власти със своето себеотрицание. Thank you.
кървав, в тъмница ръднат, апостола бе на мъки подвъргнат ужасно. На празно, те нямаха власт на тази душа яка. Ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание, не издаде мрака той гордо страдание. Смъртта беше близко, но страхът далеч, и той не прошушна предателска реч. И на все въпроси гордо изпитание, един от две даде и едно мълчание, и казваше: Аз съм Левски, ей мена! И никой име той не спомена. Смел и през последните минути на прекрасния си живот, Васил Левски, апостола на свободата, е осъден на смърт чрез обескан. 19 февруари 1873 година, близо край град София, е обесен верния син на България. Васил Левски. Той биде обесен. О, обесило славно, посрам и повясък, ти си с кръста равно. По теб ни видяхме, уви да висят много скъпи жертви и да се тресат. И вятърът южни с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, обесило славно, теб те освети смъртта на героите, свещено си ти. Ти белек си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа. О, обесилко свята, бе не срам, а слава нова за земята. И връх, откъдето виждаше безсмъртието, попрекия път. Цялата страна е потресена. Всички жалят великия син на родината, който даде за нея последното, най-скъпото, което имаше. Живота си. Плаче родината майката, която трябва да откъсне от сърцето си най-верния, най-скъпия син, който не пожали ни сили, ни младост, ни живот. О, майко моя, родино мила, защо те и жално, те милно плачеш? Гарване, и ти птицо проклета, на чий гроб там те грозно грачеш? О, зная, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна робиня. За той, че твой свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи. Аз видях черно бесило, и твоя един син, Българио, виси на него си страшна сила. Гарва над грачи грозен, зловеща, все тъй вълци вият полята. Старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят търни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда, навяват на тебе скръб на сърцето. Ще пазим скъпото име, ще го носим с чест в сърцата си. Неговият огън ще гори в душите ни. Ще пазим завета му, велик, навеки. Когато животът ме гнева притисна със своята силна и груба ръка, несетно си спомням за дякона Левски, стихията бурна на трудна борба. И аз не заплаквам, и аз не оплаквам на своята младост наречения ден, защото в очите ме дяконът гледа с поглед спокоен и бодро за мен. И той ми говори, че трябва да бъда корав като камък и всякога смел, че трябва да срещнем открито и будно живота разбуен, широк, на кипел. Че трябва да любля народа си беден, от крижи чемерни безпирно люлян, та зимите бели, бездушни и ледни, да греев в него спасителен план. Че младите те са надеждата на света, която се откърмя под памък приветен, за утрото ново, за смени зари.
и мојата млада и силна десница. Издигам се с вјара и тргвам напред. С моите верни бодри врсници, да срещнем зората с весел привет. Желаещи за поклонение пред паметника на Васил Левски.